От това противопоставяне на ДПС срещу ДПС, най-големият губещ няма ли да бъде ДПС? Има едно ДПС. Не знам какво това противопоставяне. Има ДПС, има отцепници. ДПС ще бъде това, което е. ДПС е ново начало и ще го видите на изборите. Обаче имат две подадени заявления в Централната избирателна комисия. Какво означава? Едното е нелегитимно. ЦИК направиха супер циркове. Е пълна глупост, което се случи. Нали? И несъстоятелно, нали, подадоха се на натис на двамата представители, които са отцепници също, нали, не са наши представители вече в ЦИК. И другото нещо, което е, ЦИК няма вече защо да бъде в тая сграда. Видяхте на какъв цирк се обърна парламента. За мен ръководството на парламента трябва да предприеме действия, които година ред ръководство на парламента не са предприели, да им намерят самостоятелно място на ЦИК и да нямат нищо общо с Народното събрание. Друга тема няма. Има едно ДПС, има една легитимна коалиция. Това е нашата, която е с решение на парламентарната група. Прочетете си закона. Аз смятам, че не може да има тема. Отцепниците се явяват както искат. Валентин Тончев. Ако и другата коалиция получи регистрация в бюлетината, ще има два пъти ДПС. Действително. Няма в момента две регистрации. Нека да изчакаме ЦИК да се произнесе. Ако има две регистрации? Нека да изчакаме да се произнесе ЦИК. Очаквате ли казва да стигне до вас? Това може да нека ЦИК да се произнесе. Представители на парламентарно представена партия, които са изключени, да преспят в чекалнията на ЦИК. Как ще коментирате този казус? Защо успяха тези хора да спят в чекалнята на ЦИК? Не ми питайте председателката на ЦИК, която беше избягала в Азербайджан. Валентин Тончев днес каза, че Ахмед Доган се връща в оперативната политика. Как ще коментирате? Разпад няма, има отцепници. ДПС е ново начало, си бъде ДПС. Един годин. От никъде не са ми изключвали. Отцепниците не могат да изключват. Вижте, проверете си го, това е ваша работа. Господин Паевски, Валентин Тончев. Точно за това ви казах, тя избяга в Азербайджан и двама представители, които са бивши наши представители, направиха този цирк, което е унизително. И ако имахме президент, вече трябваше да ги освободим. Ние нямаме такъв. Това е другата тема, която повдигнах за назначаването в различните органи, където той има квоти. Той назначава директно хора на Русия. Това е проблем за националната сигурност. Надявам се нашите агенции да реагират, които трябва да пазят националната сигурност на България. Ние ще направим следното нещо. Във всички закони ще въведеме предложение от ДПС да има публична процедура за всички назначения на мистър Кеш Радев. Знаете кой е той, човека на Москва в България. Не може парламента да назначава всички органи с публична процедура, а той да си пруска последни укази и да не обяснява на никой как назначава. Да назначава приятели, всякакви близки и хора на Москва в органи. Това е много опасно за България, нали? И ние трябва да го прекратиме.